Здравейте, приятели! Пишете това на Бубу, има и камера. Днес искаме да ви показваме нашите играчки. Да. Сега, един секуиши слайм, като слайм лабубо имаме. Да. И на малко лабубо, и на голямо лабубо. И една така нещо, тя има с тази, нещо ще я показваме. Една змия играчка имаме. Покажи, че тъй. Да. И имаме такъв едно. Меч. И друго. Имаме нож да я убиваме. Една маруля имаме. Дай тук да кои. Банан имаме. Айде помогнем, молите. Еди като кроми, розов кроми имаме. Не розов кроми. Като кроми е. Дай тук. Искаш ето тук да бъмчиме? Такъв вилчера имаме. Още една кутийка така имаше. И имаме две кутии такиви. Две кутии такиви имаме. Имаме ето такиви лапки, да само да ви покажем. И една такава играчка. Пича е. Да, пица. Точно, пица. Една ножичка да си лежеме кошата. Когато порашва. Една чушка и една. Колите там са. Ето едно малко нож. Една маруля. Падат. И едно така строгалче. И това. И такива имаме. Бързо да показваме от това. Да. Това, тук има. Това. И това, един като. Да, я се като един телефон. Показвай, бирам. И един телефон. Това го покажах и началча да ядеме. Айчо, дай по-бързо. И това е от наш всичко, приятели. Абе, още малко има. И, приятели, няма нищо. Абонирайте се за канала. Аз съм. И не гледайте всеки път. Не прави така камерата. Сега, абонирайте се за канала, молите. Не, точно ще кажа. Много малко остана и още сега казваме. Малко за не изчакай. Добре. Абонирайте се за канала, защото свърши